Марти, мама е купила нов лаптоп, обаче не знае на кой да го подари. Дано да е мой. Няма как да стане, лаптопът ще бъде само мой. Иска ти се. Знам какво да й подаря. Смешник. Мамо, здравей! Понеже ти си ми любимата майка и много те уважавам и цена, имам подаръче за тебе, мамо! Меченце! Лаптопа вече може ли да е мой? О, сине, благодаря ти! Прекрасен е, Мечо! Страхотен подарък! Разбира се, че лаптопа ще е твой! Здравей, мамо! И аз имам подарък за тебе. Виж каква голяма мечка съм ти купил. Каква голяма мечка! О, прекрасен е! Лаптопа ще е твой, Марти! Yes! Не е честно! Мамо, ето ти 30 лева, дай ми лаптопа. Да, беше ти го даде. Знаеш кога? Никога. Заповядай, дъще, лаптопа е твой за винаги. 30 лева са си 30 лева. Лаптопа е мой. Ей, хора, слушайте трейлера на новата песен Кинти в канала